Правилник по ТВ7, където водещата Ива Стоянова се опитва да разгадае шифъра на Димитър Пенев. Имате уникални изказвания, вие го знаете. Имате един фокус, аз ще прочета нещо. Зависи от настроението, което... и контакта с вас с журналистите, много... защото него път вие избързвате. Те журналистите могат и да избързват, но пената никога не се забавя. Чуйте какво обяснение даде стратега от Мировене за неразбираемите си речи. Трябва да знаете, че някой път в шестото чувство съм, в третото чувство съм аз и някой ме догонва на първо. И просто избързвам с 2-3 хода напред. Бърза мисъл, не може догони. А водещата искаше само да разбере следното. След мача 1-1 с Албания. Да. Хиран, аз сега ще ви цитирам. Да. Ставаше дума за Жоро вратарчето, ние двамата, третия и они от ляво. Кои бяха тези сега? Мария, предлагам да отговорим ние, че ако се намеси пената, токувиш пак нещо не сме разбрали. Ставаше дума за това прословото изказване. Закъснях да направя промените. Видя се влизането на тези двамата и следващия, третия. Трябва да благодарим на Жоро вратара си. Естествено, нас ти трябваха няколко седмици, за да разберем целият футболен състав, но все пак се справихме. На вратата, Жоро вратарчето. Пред него тия двамата, подкрепяни от ония двамата. В предни позиции имаме среден опорен, едни млади, они от Враца и разбира се, Барбуков. Но да се върнем на обясненията на стратега. Някой път не се сърдат, някой ще не мога да говоря, едекво си, но аз нямам време всички да заговоря. Те не ми отговарят на първия въпрос. Аз съм вече на третия въпрос. Следващите класически изказвания са типичен пример за отговаряне на третият въпрос, преди да е зададен още първият. Като се замисли за момента на самия терен, който бях извън терена. Трябва в пълно напрежение да се играе, за да може да се спечели матча с половин гол, с един гол. Днес ме харесаха много, просто не очаквах толкова. Отдавна от години не са били толкова на едно место, дори и на две места. Рачков, толкова се обърках, че не мога да разбера на едно место ли съм или даже на две. Спокойно, прави като Чичо Митко. И всичко ще ти е кристално я. И просто избързвам с 2-3 хода на трък. Тия чувства като скорости на кола. Първо, трето, шесто, газ. Много не си пътичен. Пена, си жив и здрав. Обичам те. Душица, аз не знам за теб. Обаче понякога, като го слушам, имам чувството, че човека е не с 2-3 въпроса, с 2-3 интервюта е напред.